тръгнали с големите машини, но Дайхатсото трак. Машината. Тук са се окупали още повече тя. Разширили са пътя, ама е рисково в техния коловоз да се влиза. Тя вече ще минеш без спирачка. А черокито чак сега са го извадили. Тук стой, къде отиде натам? Си тук на пътя. Тук си стои на пътя, бе, те тръгват са. Те и Субарото тръгва. Затръгваме и ние. Ей, пусни по-отгре отпред на читачките. Почнаха да чегъртат. По-снаго. Тук гледай да не влезеш дясно само. А това с какво е са? Шкода. Мицубиши. Бегаме, тук много тесен пътя. Само ние криваме настрани. Нема кой да нагази от снега. Нема. Ама то надолу е Карабатак, ние не можем да слезем. Може бе, давай. Тук има един закъсал. Поред мен. Какво е това? Рено Спейс напредни. Виж, че размрази чистачката, верно. Ще размрази, бе. Топи яко. Я пусни да видя. Ето, не остава черта. Може още малко. Опитото. Минус един. Те сигурно са отпушили долу, къде беха задръстили и са почнали да се качват.